За 19-ти пореден път старопрестолният град Велико Търново се превърна в столица на танцовото и музикалното изкуство от цял свят. Тази година за Международният фолклорен фестивал в града пристигнаха групи от Бразилия, Белгия, Колумбия, Тайван, Мексико, САЩ и Чили. Тази година началото на фестивала постави пъстро дефиле на участниците по централните улици на града. За час центърът на старата столица се превърна в международна палитра от танци, горещи ритми и култури. За 19 години фестивалът успя да се наложи като най-големият подобен форум на Балканите. А организаторите разказват, че с всяка изминала година все по-голям става интересът към него от азиатските и латиноамериканските страни. Тръгваме в началото 1997 година, преди 19 години. В началото само с 4-5 групи. Имахме години, в които опитахме варианта 2 седмици, сполучлив също, с повече от 15 групи, но мисля, че е оптималният вариант за годините. Това е 8 дни, 8 ансамбъла. Все пак това е най-дългият фестивал, най-продължителният, който се организира в България. Така че в началото повече балкански, европейски групи. Сега интересът е много голям след толкова години. Вече много латиноамерикански, африкански, азиатски групи желаят да присъстват. Вече организираме и няколко вериги мрежи фестивали заедно с съседни страни, за да могат латиноамерикански и други групи, които желаят повече от месец да участват. А една от запазените марки на фестивала е вкарването на нов елемент всяка година. Танците, песните, музиката, фолклора на един народ са един елемент от тяхното нематериално културно наследство. Ние тук представяме не само това, организираме програми с традиционна кухня, правиме няколко художествени пленери, фотопленери. Това е част от тяхната култура. Това бих казал, че е част от една от най-атрактивната част от тяхната култура. Нещо уникално, което трябва да се съхрани и да бъде представено по целия свят. Какво е различното, което великотърновската публика ще види тази година? Това, което ще видим тази година, това са тези драконови танци, които имаме с драконови маски от китайско Тайпей. При нас за първи път ще участва и група от Белгия, по-късно с типичните техни игри с знамена. Освен предизвикателството да представят културата и фолклора на страната си, за участниците това е уникална възможност да опознаят музиката и традициите на много непознати за тях страни. А във Велико Търново всички са категорични, че срещат много и различни хора и въпреки езиковите бариери успяват да намерят общ език с всеки. This is my first time here and I love this city. За първи път гостувам във Велико Търново, но вече го обичам този град. Фестивалът за мен е страхотен. Ние можем да срещнем различни хора, различни култури и костюми и се чувстваме много щастливи от това. Примерно Тайван ми направи голямо впечатление, защото са много различни от нашата култура и обичаи. Също така много ни впечатлиха Мексико, но определено всички участници във фестивала са много цветни и различни. Много сме щастливи, че тук можем да видим и вашият фолклор, това, което правите. Ние сме подготвили много различни костюми, които ще може да видите в рамките на фестивала. Сепа, е група
Bueno, este es grupo de Brasil. Ние идваме от южната част на Бразилия. Идваме тук с традиционните костюми за страната ни, с музиката и искаме да разпространим и да заразим всички хора тук с радостта на народа ни. Много сме впечатлени от гостоприемството ви, от начина по който бяхме посрещнати в този невероятно красив град. Първото ни впечатление за тази страна е уникално, особено за този град, и това, което още повече ни харесва тук, е възможността да се съберем тук с всички тези култури, които се събират тук, за да предадат традициите на страната си. Тайван впечатлиха страшно много. Техният темперамент е много различен от нашия. Тяхната култура е много различна от нашата и може би затова бяхме толкова изненадани от тях. Невероятни са. Също така голямо впечатление ни направиха Мексико и Чили. Традиционно по време на фестивала участниците имат възможността да се включат и в много различни пленери и форуми, а в началото на фестивала традиционно авторитетно жури избира най-атрактивната участничка, която се окичва с титлата Мис Фестивал. За разлика от многото конкурси за красота, тук претендентките за титлата дефилират с автентични за страната си облекла пред жури и публика. Във втората част на конкурса пък всеки представя и кратка хореография от общото представяне на групата си. Ние търсим красивото момиче, но не само красотата физическа, но също и представянето с танц. Разбира се и костюма, който носи. Всички участват с традиционни костюми. Така че това са от трите основни пункта. Тази година короната Мис Фестивал 2016 спечели 23-годишната Ли Ши от китайско Тайпе. Много съм щастлива, че избраха точно мен. Това е костюм от хан династията и с него са танцували в царския двор за императора. На мен лично много ми харесаха участничките от латиноамериканските страни и разбира се България. Занимавам се с танци от вече 15 години. Обожавам танците, те ме вдъхновяват и много бих искала да споделям с хората любовта си към това изкуство. За първи път идвам в България, удивена съм от красотата тук. Хората са много мили и имате особен дух. Много се забавлявам тук. Във всичките фестивални дни жителите и гостите на старата столица ще могат напълно безплатно да гледат спектаклите на групите на сцената на Летния театър. А за първи път тази година събитието се провежда под патронажа на Националната комисия на Република България за ЮНЕСКО.